зрители, вие сте със седмицата с Нина и Зи и разбира се, най-актуалното ще ви представим днес в нашето предаване. Няма как да не обсъдим темата на седмицата и това е варварското унищожаване на паметника на съветската армия, нарязаното българско семейство, което е на върха на паметника, нарязано безпощадно с флекс и въобще не се знае каква ще е съдбата от тук нататък на така грозно нарязаните фигури, но това беше и тема, за да се раздели отново българското общество на две. Везните от статистиката, която си направихме, везните клонят 80 на 20, 80% не са желаяли да бъде премахнат паметника на съветската армия. 20% разбира се, са желаяли или пък нямат мнение, но кой пък се допитва до обществото. Разбира се, ако беше направен един референдум, грозната истина щеше да лъсне, че всъщност българското общество не желая да бъде премахнат този паметник, но разбира се, общината това не я интересува и областният управител на София, която най-безцеремонно се скри от журналисти и от политици, които я търсеха днес да даде мнение защо е дала заповед за премахване на паметника на съветската армия. На мене силно ми намирисва на украинския сценарий, тъй като той започна с 2015 година, даже още 2014 година, с премахване на паметници. Още по-страшно, че ми напомня и на ИДИЛ, където в Сирия първото, което унищожиха, бяха паметниците и историческите обекти. Имаше такива посегателства и в Щатите, но пък там много бързо приключиха благодарение на Тръмп. Нека Зи да разкаже. Когато започнаха да вилнеят смешници и овце, аз така ги наричам, които отиват и рушат миналото на една страна. И както винаги съм казвал, една страна без минало няма бъдеще. И Тръмп просто сложи 10 000 долара глоба и затвор за тези, които правят тези неща. Защото много често, интересно е, че много често тези хора, които са против нещо, те нямат дори представа какво са против. Но въпросът тук, да, като оставим тези всички неща на страни, според мен, моя въпрос е, няма ли с какво да се занимават политиците и да харчат пари за нещо, което си заслужава да нахраним пенсионерите и дечица, ами да похарчим 300 000 лева, за да се бутне един паметник, защото България е цъфнала и вързала. И кой ще е следващия паметник? Левски или Ботев или Шипка, за да не... Нека да не... Как ти кажа, да не ощетиме турците, които са мачкали България 500 години. Да им се нагъзим, т.е. казано на жаргон. И с удоволствие ще представя днешния ни гост. Ще си говорим с него по две теми, но както вече казах, най-важната тема е паметника на съветската армия и много ми е приятно да представя икономиста Виктор Папазов. Здравейте. Здравейте. Аз още веднъж ще кажа, много грозно срязаха паметника с флекс, но това, което се разбра, всъщност, дори аз не го знаех, и което е, мен лично ме потресе, по информация на наследниците на главният архитект, който е проектирал самият паметник, всъщност тези фигури са изобразяват българско семейство. По средата доброволеца с пушка. Ключова дума. Да, доброволеца с пушка. Даже колегите от апаратната могат да пуснат снимки, за да видим как са нарязани, колко зверски са нарязани. Това е просто отвратително. Ето виждаме на земята. Това всъщност е българският доброволец с пушка, антифашиста, който се бори срещу фашизма по това време. Жена му с детенцето, която беше посечена по средата и брат му, който го е прегърнал. А отдолу всъщност са наредени руските войници, между които също има български доброволец. Ясно се вижда под дрехите, както казах, това е разказано от наследници на архитекта. Аз лично виждам символика в... отрязват се семейните ценности и не дай си Боже на върха да се пръкне това. Колеги, нека да видим снимката. Ето това. Виждаме вече ето такива скулптури и паметници в цяла Европа.
ние трябва явно да бъдем модерни. Имайки предвид кой управлява общината, аз не се и съмнявам, че нещо такова може да се пръкне на върха на паметника, но кой уби българското семейство, господин Папазов? Ми тези... И всъщност убихме мога... ли го с този... Не, надявам се, че не сме, но очевидно тези млади, аз спокойно мисля, че могат да бъдат наречени неофашисти, защото това варварско нарязване, то не е случайно. Някой го е мислил и някой е дал задача точно така да се изпълни. За назидание на кого нарязаха така зверски фигурите? Те се опитват да реабилитират нацизма, за да отворят пътя за следващ цикъл на фашистско управление в България. То е съвсем ясно, виждаме украинския сценарий. Да. Те са... нали, той е по-различен от Доня, който беше преди 90 години, но този е уж по-усмихнат, по-шарен, по-цветен, но това са, те реабилитират фашизма, отричайки Втората световна война, отричайки резултатите. Нали, почнаха платените от различни чужди фондации, предимно европейски и американски, да говорят как Народния съд е нещо лошо. А всъщност Народния съд е нещо, което се е случило във всички бивши страни, съюзници на Германия, включително Германия с прословутия Нюрнбергски процес, за съдене на виновните за фашистските издевателства. И те говорят как България била окупирана, какви били лоши комунистите, как били тероризирали. А защо забравяме стотиците отрязани партизански глави, хилядите изгорени къщи, има снимки, има документи, давали се парични награди за рязане на глави. Нали? Тези момчета, ето, почнаха да режат. За сега само паметници. Вероятно, няма да се учудят. Да, за сега отрязаха главите на паметниците. После ще почнат да режат глави и на политически противници, с които те не са съгласни. Виждате ли колко удобно ни представят само едната гледна точка? Подмяната на историята върви с пълна сила. Да. Ето виждаме тук на тези снимки, всъщност антифашистите, те са нарязани, поругани, осквернени. Всъщност от новите неофашисти. Разчитат на това, че младото поколение вече е доста невежо, не чете книги. Обясняват ни колко лошо било при тоталитарния режим. Аз имам обаче един въпрос. Кажете ми, кой тоталитарен режим зорлям кара хората да учат и да четат книги? Защото при лошия социализъм онази власт караше хората да четат книги и ги образоваше на сила. Наистина, при лошия социализъм... Нещо не ми се връзва много с тоталитаризъм. Но това да го оставим на страна... Само да допълня, че при лошия социализъм всъщност българите летяха в космоса. Няма как да го забравим това. Българите от 6 милиона 44-та година, 89-та година вече бяха 9. Няма живи същества, чиято популация да нараства при лоши, при неблагоприятни условия и да се свива при благоприятни. А сега сме отново 6 милиона за 33 години. Тоест, темпа на спадане на населението на България е много по-бърз, отколкото беше увеличението преди това. Но за друго говорихме. Казахте, летяхме в космоса. Да, летяхме в космоса. Построихме 6 блока на атомната централа в Козлодуй. А за 33 години изведнъж 4 са затворени, 5 е на път да бъде затворен, вероятно до година. Ще бъде затворен. Или поради липса на гориво, или поради негодно гориво. Но 5-ти блок най-вероятно в края на 24-та година вече няма да работи. Но пък имат и тогава идеи. Няма да имаме ток. Но пък имат идеи тези от Белене да ги подарят на Украина. Естествено, това също е целенасочено. С оглед да се предотврати физическата възможност България
да построи нова ядрена мощност. Защото как унищожаваш една държава и икономиката ѝ? Енергия. Като, да, като я лишиш от енергия. Нали? Те всъщност ни подлагат на енергиен глад и ни убиват с това. Казахте нещо много интересно, няма да има ток, но вие в предварителния разговор отвън, като си говорихме, казахте, нека да видим януар сметките или февруари, колко ще бъде страшно. Аз мисля, какви че са ви прогнозите? Началото на януари ще получим изненадващи сметки за отопление. И верно, че декември имаше само тия няколко дена с... бедственото положение. Бедствено положение. Да, падна много сняг. Да, снега беше мокър и тежък и изпочупи много дървета. Защо? Защото листата не бяха окапали. Аз от 25 години, откакто живея в къщата, в която живея, такова нещо не съм виждал. Но просто дърветата не се бяха освободили от листата си в началото на декември, което също не е много обичайно. Но видяхме, че така наречено то се превърна в бедствие и все още е бедствие. Погледнете София зерината с изпочупени дървета, които няма кой да нареже и да прибере. Да. Но в същия момент общината се занимава с това да ради бъчви около Александър Невски, да прави пешеходни зони, които постеят в момента. Няма никакъв смисъл. Това около Александър Невски. Някакви кичозни арки. И това са момчета, които нямат никакво естетическо чувство, никакво чувство за красиво, ама то откъде да го имат? Те чалгаджийска работа. Добре, да има ли нещо такова за паметниците? Според мен има ли? Аз ще бъда малко адвоката на дявола, както се казва на английски. Добре. Има ли причината за разрушаване на тези паметници е наистина да разделят населението, за да се получи една такава какафония и две неща. Едното да, за да може, както римляните се казали, разделей, владей. И другото нещо е да прикрият собствената си некадърност с нещо фрапиращо, с някаква ненормална история. Не, според мен нещата, да, раздели и владей, да, настройване на населението едни срещу други, определено го има този елемент. А според мен има още два елемента. Първо е, казахме, реставриране на фашизма. И другото нещо, в момента погледнете какви процеси други важни в държавата тъкат. Първо се приема бюджет. Бюджетът е под всякаква критика. Той е фалшив, неизпълним. А в него, всъщност, като погледнете, има 8 милиарда дефицит, които трябва да се вземат назаем. А публичният дълг, вече има един часовник на Раковски, можете да го видите, онзи ден беше 42 милиарда 396 милиона и другите не могат, защото там брояче върти много бързо. Май е с 300 или 500 лева в секунда. За да отвлекат вниманието на хората, нали, магиосниците, фокусниците, да, точно така процедират. Да. Гледай тая ръка в този момент с тая ръка. И излезе една много интересна информация за някаква си белгийска, ако не се лъжа, фирма, коя щяла да прави, страшна инвестиция щяла да направи за 1 млрд. 100 милиона, да прави батерии и да рециклира батерии. Изведнъж се оказа обаче, че фирмата е на 3 или на 4 години с 20 души персонал, няма никакъв опит нито в строителство на заводи, нито в управление. Да, рециклирането е нещо, което е много опасно. Така и, нали, то си е сериозна технология. Аз не знам в момента работят ли някъде другаде подобни заводи. То рециклирането мене ме опасява, защото е, защо тук и защо изведнъж тая дума въобще трябва да се спомена. Така, има един детайл, че правителството вече се е споразумяло с тези, пръкнали са от никъде инвеститори, да им даде до 50% от инвестицията, т.е. 550 милиона евро, ние наши пари,
публични, ще налеем в някаква частна компания, срещу която нямаме нито дял, нито нищо. Това е с един подарък. Която тя би трябвало да инвестира тук, което е оксиморон. А другите пари, очевидно, пак ще дойдат нещо по линия на европейски програми. Тоест, явно е някаква шмекерия. Сериозна кой прави шмекерията, той обаче? И управляващите, кой? Що да ги допуснеш? Такива, нали, ние видяхме, да че тези младежи, първо, че са икономически невежи, второ, те са лъжци. Ама искат да променят конституцията. Естествено. И ще я променят според мен. Вероятно ще я променят. Да, но къде са мостовете над Дунава? Къде е тунела под Шипка? Къде е завода за електрически автомобили в Ловеч? Въобще, огромните им лъжи са там и какво от това? Тях, и за да приключим темата с паметника на Съветската армия и да применям към следващата, която само я штрихирахме, нали, с завода, искам само да кажа, че паметникът е изцяло построен от дарение на българския народ и ръководител на проекта е бил невероятния Иван Фунев. И ще цитирам един български скулптор, Стефан Стефанов. Той казва, че това е гениално творение, безспорен шедьовър и абсолютна хармония на фигурите. Няма слабо място и е дело изцяло на български екип от 5 архитекти и 6 скулптура. Никъде по света няма композирани 3 фигури върху една колона. Писателката Бригита Йосифова пък казва, ниската ни култура е големият ни проблем. Има една статия с нея, аз съм я извадила, ако колегите се сетят да я пуснат. Тя казва още, че в Англия никой не събаря паметници, а самия крал Чарлз III се прекланя пред паметника на Съветската армия в Лондон. Ние ли сме най-отворените, че да си събаряме паметниците? Аз, между другото, ще отида в Виена сега в началото на януари. Там живеят мои братовчеди, които казват, че пред паметника на Съветската армия постоянно има венци, цветя, те уважават това, което е постигнала Червената армия. И се грижа за него много сериозно, да? Къде се загубихме в ценностите си просто? Ние винаги сме се отличавали с така ревностен слугинаж към господарите си. И при социализма имаше такива изцепки, когато някои партийни величия бяха решили, за да се харесат на съветските другари, да ние да им предложим да станем 16-та република. Слава Богу, в Москва казаха, вие лудили сте. Но сега е съвсем целенасочено и е много по-дълбоко. Аз мисля, че това е... Не са случайни тия неща. Води се политика на обезродяване, обезбългаряване, унищожаване на паметта ни. Те успяха вече да накарат хората да смятат, че лявото е лошо, че комунистите са непременно лоши, че социализма е нещо отвратително, че България е била окупирана от съветските войски, което просто не е вярно фактологично. Нали, ние като съюзник на фашистска Германия, Съветски съюз обявява война, защото те върват от изток на запад и естествено при една война, за да свърши войната, трябва да има капитулация на една от страните. Те няма как да ни заобиколат и да ни оставят. Минават. Да, има войски до 47-ма година, докато ние формално все още се намираме в състояние на война, защото мирният договор с Съветския съюз е подписан чак 47-ма година. След 47-ма година на територията на България няма съветски войски. Няма. Да, и баба ми и дядо ми това са разказвали. Докато, ако погледнете, сега има 4 американски военни бази, има един унизителен договор, който пише, че е за сътрудничество, но в този договор всъщност и военните, и техните семейства се ползват с пълна недосегаемост. Ако американски войник извърши престъпление на наша територия, той не подлежи на никакво преследване. На никакво. Да не говорим, че те не плащат данъци, те могат да влизат и излизат от тая територия както решат. Тоест, ние в момента сме окупирана страна.
Ние сега сме окупирана колония. Дано повече хора да го разберат и само да кажа, че... Който не вярва, може да прочете договора от 2006 година, публично достъпен. Има го и на български. Да, само да кажа, че до този момент, нали, по сигнал на Майя Манолова, след решение на съда, да се предостави документ от управляващите, кой е решил... 24 часов срок постави административния съд да се предостави такъв документ, кой е взел решение, кой се е подписал за демонтажа и нарязването на паметника. Такъв документ все още няма. Както казах и в началото, областният управител на София, която между другото е снаха на член на управителния съвет на антифашистско движение, това е Вяра Тодева, тя се скри, да не забравяме, че Васил Терзиев е син внук на потомство род от шефове. Тя и Гали от посолството е май внучка на Съби Димитров, ако не се. Да, и Васил Терзиев, всички знаем, че е племенник на Петър Младенов, но нека така и така сме на вълна община, да преминем и към другата важна тема, особено за софиянци. От 1 януари до година, до края на март, старите автомобили няма да могат да влизат в центъра на София. Според общинарите, това е още един начин да се напълни бюджета. Може би искат да направят далавера с електрически коли, като минахме на далаверите. Мен много ми е интересно. София е 14 км, ако не се лъжа. Толкова. И какво ще постигне точно с това нещо, освен задръствания и като започне да обикалят колите, околовръзното шосе е на... на един вятър. Вятър като духне, така и така ще дойде тук за ново време. Според мен това предизвиква повече хаос и просто затруднява гражданите от каквото е да било. Но интересното е, като сме на тема, започваме тема за електрическите коли. Аз ще започна с какво се случва в Америка. И Байден, например, иска да ни натика на сила всички да караме електрически коли. А в същото време Конгреса му даде 7,5 милиарда долара, за да построят зареждащи се станции, защото тези коли трябва да се заредят по някакъв начин. И до последните 3 години познай колко станции са построени. Нула. И отиваме при Джон Кери, който се го наричат екологичния крал. Той беше държавен секретар на Обама и е женен за... Ето го на екраните. И той е женен в Хайнц фамилията, които са милиардери и притежават къщи, яхти, частни самолети. А за година, докато той обикаля и света и ни казва колко сме непослушни и как трябва да внимаваме, че правиме... Замърсяваме въздуха. Неговата фамилия са имитирали само последната година 325 тона карбон от личния участием самолет. Това е западното лицемерие. Да, иска да спре западно-источно. Въпрос е не само на западността, въпрос вече за всички управляващи са тръгнали в това нещо. Дай да сложим електрически коли, защото това едва ли не ще поправи екологическата страна, което е пълна глупост, както в предишното предаване. Едно от предишните предавания казахме, че отпечатъка, въглеродният двуокис е 0,05% от атмосферата, а хората колко произвеждат, това е съвсем минимално, това е пак предишното предаване. И Джон Кери, той иска да спре производството на въглища в целия свят. Но интересното е, че докато затваряме въглищата, производство на въглищи тук в Европа и в Америка, в Китай, които всъщност произвеждат литиевите батерии, те отварят, готова ли си, две нови производителни... въглищни централи. Топлоелектрически централи. На седмица. Всяка седмица. Да не говориме, че производството на батериите за тези електрически коли, например, повече емисии, води до повече емисии производството на една електрическа кола, отколкото производството на бензинов автомобил, например. Замърсяване на водата, замърсяване на емисии, имаш емисии, парникови газове, и ако може да сложим и видеото кобалт, как се добива, защото това е едно... Това, ето го.
В Конго кобалта е много опасен, много опасен материал и е пагубен, не да не говорим само за околната среда, но за тези горките хора, които са обречени, защото не виждам да живеят много дълго време след тази прекрасна работа. Робство, съвременно робство. И се връщаме тук в България. На мен какво ми направи впечатление, че искат да сложат 500 лева данък на втора, за втора ръка автомобили, които са карани от Запад. Под претенцията, че това ще бъдат 500 лева, които ще подмогнат на хора, които искат да си купват електрически коли в бъдеще. Което е, според мен, едно легално обирджийство на хората, защото единственото нещо, което ще стане, ще се дигнат цените на колите и хората трябва да плащат. А да не говорим, че само да завърша от моя гледна точка как са нещата. Ако имаш, да кажем, един квартал с електрически коли в София, да не говорим, че не може да си, че е трудно да се... Къде ще ги заредиш тези всички коли? Тези коли, нали, трябва да се заредят някъде. Другото нещо е, когато имаш едно задръстване, да кажем, на магистралата и е студено или топло, какво става, когато се свърши батерията? Аз нямам нищо против хибриди, но 100% електрически коли, които може би са добре за града от тук до там, когато говорим за зареждане и когато говорим за... Ако нямаш лято и ако нямаш зима, окей, а какво правят хората, които са застанали в задръстване 4 часа? Умират. Аз мисля, че да, идея с електрическите коли трябва да отпадне, защото ето Виктор Папазов каза, че ток няма да имаме, така че какви електрически коли. Макар че той има първата Тесла в България. Да, имам 10 години опит в каране на електромобил и 220 000 км. За града електрическия автомобил е чудесен. Но почват проблемите. Първо, ако нямаш къща, където да го включиш през нощта да се зареди, трябва да зависиш от публична инфраструктура за зареждане. Тогава първо, че тя не е достатъчна. Не съществува. Има, но е ограничена и твърдо не стига. Второ, цените на електричеството в тази инфраструктура са толкова високи. Аз го осъзнах, този уикенд трябваше да хода на сервиз до Буда Букурещ и станах пишман. Както се казва на български. Полуббългарски. И да, отнеми 8-9 часа зареждане плюс целия път и все малко сън. Но инфраструктурата не е достатъчна. Цените на електричеството са по-високи от тези, ако караш на бензин или на дизел. Тоест, икономически смисъл от електромобила няма. Когато зареждаш на полица. Така, екологичният отпечатък за производството на автомобила е нещо, което е, може да го коментираме, но също трябва да се има предвид. Четвъртото нещо, да, от ауспуха на автомобила не излизат, няма ауспух и няма газове, но ние просто тия газове сме ги отвяли, така преместили някъде другаде, в случая с България, това е вероятно ТЕЦ Марица Изток, която бълва доста дим, защото горим ниско калорични въглища. Има и още един момент. Завчера излезе някаква информация, че в Германия правителството е взело решение, че при нужда, при недостиг на електроенергия, те ще забраняват зареждането на електромобили въобще. Миналата зима, ако не се лъжа, Швейцария въобще забрани, когато имаше дефицит на енергия, забрани електромобили. И какво правим файтони с коне? Да, очевидно, назад към природата. може би има за нещо позитивно. Но отново това не е за всички. Това е за просто смъртните. Да не говорим колко струва една кола електрическа. Определено са скъпи, но виждаме, че тези
закони, тези норми важат за просто смъртните. Ето, цитирахте Джон Кери, а по същия начин са примерно и нашите политици. На всякъде. Нали, те много ми напомнят на Мария Антуанета, която казала ми, като няма хляб да ядат пасти. Тоест, да. Купувайте да. Си електромобили и ние така ще насърчим, чухи с кодумнатото изявление там на някакъв млад общинар, който казал, така ще насърчим инвестициите в автомобили. Първо, автомобила, че не е инвестиция, едно на ръка. Откъде ще дойдат парите? Нали? Те докараха хората до просъщ като яга и сега ще ги карат да купуват скъпи и прескъпи автомобили. Това е пълни глупости. Пълни точно глупости. Мария Антуанета в... Да ядат пасти. В български вариант. Да, като няма хляб да ядат луканка. Да, и луканка. И луканка, да. Ако може или там онова телешко филе, дето е по 150 лева. Да, за 100 грама. За 100 грама. Това е мисленето, плиткумието на тия младежи. Безобразно. Понеже ми дават знак, че... Избрахме си ги и сега, какво сме си дробили, ще си го сърваме. Понеже ми дават знак, че трябва да приключваме, пък Виктор Папазов е на театър и трябва да го пускаме, ще продължим с втория ни гост след малко. Само да кажа, че всъщност тази забрана важи за абсолютно всички държавни институции и включително единствено за сега Народният театър е надал вой, за да не може старите автомобили да влизат в центъра. Техните са доста преди 2002 година, но пък имало две решения. Или да не ползват автомобили, или да си купят нови. Аз мога да го кажа с едно терор на гражданите. Ние сме си избрали тия управници, ще си ги сърбаме. Ще си ги сърбаме. Много благодаря. На гости ми беше Виктор Папазов, тук в седмицата с Нина и Зи. А сега, за да направим интро на следващия ни гост, нека да видим едно кратко видео. На сцената заповяда адвокат Лиляна Тончева, която ще поднесе статуетката на Моника Николова, която е пиар на УМБАЛ „Царица Йоанна Нису“ за болница на годината. Отличието се дава за грижата за най-малките, откриването на детски хематологичен център и ремонт на УНГ отделението. Добър вечер, дами и господа. За мен е изключително удоволствие тази вечер да бъда тук в друга роля. Благодаря на организаторите и специално госпожа Хамилтън, че подкрепя благородните каузи. Искам тази статуетка да отиде при най-заслужилия директор на болница в лицето на директора на болница ИСУ Любомир Пенев. Моля за вашите аплодисменти. Следващият ни гост е една дама, с която аз лично съм доста впечатлен, не само професионална гледна точка, защото тя е една брилянтна адвокатка, но също така и с златно, огромно златно сърце и човек, който дарява на деца, на болници и на българското общество. Биляна Тончева. Биляна, здравей! Много ми е приятно, че си в ефира на седмицата с Нина и Зи. Хващаме те по телефона, защото ти имаш в 6 часа ефир. Могат да те... Кажи къде могат да те слушат хората. Добър вечер на всички. Благодаря ти, Нина. В 6 часа започва моя лайв. Ще говоря за безвъзмездни пари, за европейски безвъзмездни пари, за фирмите могат да закупят оборудване по процедура внедряване на иновации в предприятията. Но сега искам да разкажа за нашата благотворителна инициатива в неделя. Само преди да разкажеш, само ще питам режисьорите дали може малко да ти вдигнат звука, защото ние тук в студиото много така чуваме те доста тихо. Разкажи ни за 17-ти, за благотворителния обяд, на който и ние ще присъстваме, за да дадем така от сърце за болницата в ИСУ, за това, което ти правиш. Вече за поредна година, за Коледа, аз и моите приятели, клубовете, в които членувам, Дамски клуб на високи топчета, Зонта клуб София и всички други клубове, организираме, но в основата на всичко това сама си една фондация, Калинки за живот за децата Саласамия, правиме благотворителни обяди. Миналата година събрахме пари и ремонтирахме единственото детско отделение в София, отново в ИСУ, по хематология. Ние виждаме снимки в момента даже от детското отделение. Беше много зле, много
покривът течеше и нищо не искам да разказвам друго в ефир сега, но направихме един прекрасен, прекрасен детски център по хематология с рисунки, с красиви чешавчета, с играчки, с всичко. Тази година отново ще събираме пари. Този път нова е каузата. Единство детско отделение уши, нос и гърло в България се намира отново в ИСУ и колкото и лошо това да ви звучи, няма тоалетни. Та ние всички сега, в неделя, в 1 часа на обяд ще се съберем, ще съберем пари и ще ремонтираме това отделение, за да дадем едни условия да не се налага майките да взимат децата и да ходят в съседното отделение, за да получа в 2024 година санитарен възел. Приканвам всички вас, който иска да се включи. Фондацията се казва Калинки за живот за децата с таласемия. Ако искате, заповядайте в неделя от 1 часа в Гранд Хотел Интерконтинентал. А ако не, можете да преведете пари директно по сметката. Може да ме последвате във Фейсбук. Биляна Тончева е моето име. Може там ще намерите поканата, ще намерите сметката и ако имате желание да тарите, може да го направите оттам. Аз съм убедена, че много хора ще се включат. Нека да кажем каква сума е нужна. Аз в потреса от това, което каза. Няма тоалетни? Няма тоалетни. Майката взима бебето, детето и ако тя има нужда или детето, отива за съседното отделение, за да търсят санитарен възел. Все пак говорим за малки деца, говорим за единство детско отделение уши, нос и гърло в България. Около 30 000 лева са необходими да бъдат събрани. Аз смятам, че ние ще ги съберем при всички положения. И следващата година, когато разказваме какво сме направили, освен отделението по хематология, предишната година събрахме пари, вие също участвате за две деца болни от сколиоз, се оперираха в Германия. Нашата кауза сега е единството детско отделение уши, нос и гърло в България, в ИСУ. И съм сигурна, че ние ще съберем пари и съвсем скоро ще се поздравим с хубаво ремонтирано отделение с санитарни възли в 2024 година. Аз обаче се чудя, не е ли жалко това държавата не хай, защото ИСУ е държавна болница в крайна сметка, а дарители трябва да събират, за да ремонтират цяло отделение, в което няма тоалетни дори. Аз не мога дори да го проумея това нещо. Нина, това е положението и всички ние си задаваме много въпроси, но докато чакаме държавата да направи нещо, я не правила, я не направила, сме длъжни всеки един от сърцето си и по възможности, които има, да даде каквото е нужно и да бъде ремонтирано отделението. Разбира се, ние после и други каузи ще имаме, но поетапно едно по едно, защото както снежната топка, една снежинка, още една и прави неща се случат. Разбира се, освен парите, които ще съберем, има дарители, някой дарява трудуси, друг дарява усетението, друг дарява чешафите и така. Така че всички ние, всеки със сърцето си, ще дари по-малко или повече, колкото може. Разбира се, ние също ще се включим. Видяхме държавата с какво се занимава. Разчленява майката с детето от паметника на Съветската армия, но това е друга тема с Виктор Папазов, вече го обсъдихме. Аз имам въпрос. Както казах, аз съм впечатлен с твоите дейности и помощ за обществото. Но мен ме вълнува един въпрос. Защо според теб българинът не е дорасъл толкова за дарителство, както като цяло. Например, искам да дам само един пример с лошата в кавички Америка и лошите американци. Не знам дали знаете, но в Америка американци даряват на година над 300 милиарда долара за различни каузи. 300 милиарда това са от частни лица. А всички дарения, които отиват към болници, към още веднъж дарения, са над половин трилион долар. Значи почти 500 милиарда долара, с когато вземем частни лица, компании и така нататък. Защо според теб в България това е малко така, как да кажа, болна тема или недорасла тема? Не знам дали си изказвам правилно, но защо е така? Знаете ли, българина се учи. Това, което ние правиме, колкото иска да дари, да дарява със сърцето си. Иска някой да дари 10 лева, ние взимаме тези 10 лева и ги включваме в голямата сума. Това е нашата цел. Да учим хората да бъдат добри, да даряват, защото не винаги е необходимо за едно нещо да се дарят милиони. Винаги е нужно обаче хората да обединяват и всеки кой колкото може според неговите възможности. И смятам, че тепърва българин ще отваря сърцето си и когато вижда, че нещата се случват, знаете ли, всяка година
все повече хора се включват към това, което правим ние, и съм сигурна, че със всяка следваща година все повече хора ще даряват. Аз не искам да обиждам никой, само казвам разликата, защото ние, както знаете, правиме събитието за годишните правосъдни награди, които набираме средства за деца с церебрална парализа, и тази година направихме да изкарахме около 20 хиляди лева, и през годините сме изкарали колко? О, над 250 хиляди. Което не е малко, наистина може повече, но още веднъж не искам да обида някой, но искам да може би моята или нашата работа, да кажем на хората, че не е лошо да се дари. Може би някои хора ги е страх, че когато даряват, парите не отиват по предназначение, което ние сме тук да кажем, че това не е така въобще. Знаете ли, за това в първите години, когато започнахме да правим събития, аз плащах храната, напитките и забавленията, а кой колкото дараше, веднага се даваха на хората по същото време. Борим парите и ги даваме. Сега, когато имаме сметката на Калинки за живот, аз смятам, че след неделното събитие още хора ще продължат да даряват. На страницата във Фейсбук, на моята лична страница Биляна Тончева и на страницата на Калинки за живот, ние ще напишем колко пари са събрани и след това ще покажем какво е направено с тези пари. Билянка, и преди коледните празници да ни кажеш пък кое е следващото така голямо благотворително събитие, което планираш за другата година? Аз съм родом от Видин. Болницата там е в плачевно състояние и смятам, че това е следващата кауза, за която ще съберем пари. Няма да разказвам колко са лоши нещата, винаги показваме снимки как е било и как е станало, така че имаме нагледен пример. Следващата ни стъпка е болницата във Видин, да я подкрепим колкото може, каквото може да направим в този край на България, в който наистина има нужда от подкрепа. Динчани са щастливци си, че все още имат болница, защото ти много добре знаеш, в повечето градове болниците бяха затворени и хората буквално умират, защото няма лекарска помощ. Положението е много зле, но и друго има. Когато един лекар трябва да работи, той ще предпочете да работи в болница, в която все пак има някакви условия да работи. Затова следващата ни стъпка, след като приключим проекта с ИСУ, следващата ни стъпка е болницата във Видин. Благодаря ти от сърце. Аз още веднъж съм впечатлен с твоите усилия и се радвам, че има хора като Нина, теб и аз, които се опитваме да дадем нещо на обществото, защото аз мисля, че това, което определя един човек, е не каквото прави това за себе си, а какво прави за околните и за тези до него. За обществото, да, като цяло. Благодаря ти от сърце. Да, каня всички вас да ме слушате за това, което работя в моята Фейсбук страница Европейски проекти за бизнеса EcoGlobe от 6 часа. Благодаря ви. Благодаря ти от сърце. Вие бяхте с седмицата с Нина и Зи. За Зи това е последен ефир. Той си заминава в топла Калифорния, но ще продължи да ви турмози от там. За тези аз казах, имам добри и лоши новини. Добрите новини, че се заминавам. Лошите новини, че продължавам само, че от другата страна на океана. А другата седмица на 22-ри е последният ни ефир за тази седмица. Останете с програмата на Телевизия България 24. Благодаря ви.